В днешния епизод на Кухняр ще видите Започваме. Давай. Следващите кадри са за хора, които обичат да опитват нови неща и да гребат от живота с пълни шепи. Извратеняци! Може би ще трябва да сложим една точка 18, какво си мислиш, Стефане? Или всъщност не, ние мога да направим по-оригинално. Ще направим една червена точка и ще напишем не за хора с слаби сърца. Добре, ще стане. Както виждате, тук вече съм подготвил продуктите, защото продукцията вече е на много next level, направо въобще не сме върху себе си. Извратено ще е. Обещавам, ще е извратено и пак ви казвам, хората, които обичат баница с сирене, класическата както е, моля ви, не гледайте по-нататък, защото бате... Тази нова година реших да си направя един голям експеримент и да наточа корите за баницата с късметите. И честно казано, след като направих първата си баница с точни кори, ме хвана много яд, защото първо, дори не знаех колко е лесно да направиш всъщност баница с точни кори. Второ, хвана ме жесток яд, че до сега съм ги правил само с кори от магазина. И трето, дойде ми на идея една рецепта, която правихме в един ресторант на Пикадили Съркъс с главен готвач Георги Янев. И все пак Георги Янев, ако ме гледа, поздрави брато, знаеш, че те обичам. В която може да съчетаем двете рецепти и да направим нещо уникално. Уникално. Пак искаме да благодарим на нашия създател на тези престилки, в които аз съм вече големия кухняр, Стефан отзаде малкия кухняр, той си е малък, аз просто съм си голям, както виждате, заем целият екран най-вероятно. Но както и да се захващаме с шибаната рецепта. Ще ни трябва 450 грама брашно, 250 мл вода и 3 супени лъжици олио. Вземаме една дървена лъжица и започваме да бъркаме. Не знам защо всички се притесняват толкова много от това бъркане на брашно или пък да месят. Работата е супер фасулска. Ето, виждате сега с лъжиците и с водата. Виждат ли, драгите зрители? Виждат, добре. Поръсвате си брашното, набрашнявате си хубаво ръката, много хубаво си набрашнявате ръката и след това грабвате тестото и започвате да месите. В момента, в който усетите, че започва да става влажно, слагате още брашно. Брашно, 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 брашно. Не е нужно да месите много. 3-4 минутки максимум. Все пак не правите хляб, то няма значение, просто трябва да комбинирате самите продукти да са заедно. Един колега винаги ми е казал, когато още се учих да правя хляб, тестото, когато го удариш, трябва да... Все едно е твърдо женско дупе. Така ми обясняваш. Взимате малко от брашното, поръсвате отстрани на част, която няма да използвате от плота, защото сега в момента ще ни трябва половин час продуктите вътре да се разджуркат, да се съединят. Поръсвате пак малко от брашното. Трябва да го разделите на 6 части. 6 равни части. Взимате си топките. Не го бях прецелил това. Защо? Взимате си топките и с двете ръце започвате ето така. Едната ви ръка трябва да е като копичка, все едно ще просите. Правите един перфектен кръг. Ето виждате, перфектна топчица. Взимате я, слагате я ето тук, тя ще почива следващия половин час. Ако ръцете ви почват да лепват, топвате си от брашното. Няма да се притеснявате, брашното винаги е вашия приятел. Тук тази топчица малко се получи, не е сполучлива, но това са рисковете на живото предаване. Това е моята тениска, която вече правя пета баница, така че това е тениската ми за баница, понеже нямам кърпа, тази тениска е само за баници. Покриваме и вуаля! Тази баница ще бъде доста извратена, защото ще прибавиме
4 вида сирена в нея. Ще използваме бри, ще използваме козе сирене, ще използваме сирене сирене и ще използваме и краве сирене. Взимаме малкия нож, който... Този малкия всъщност за какво беше? Той е за всичко останало. За всичко останало, да. Режеме брито и си режеме на едни хубави парчета. Ние после ще го накъсаме така или иначе. Една сутрин се събудих и една идея ме ударя и викам, едни люти чушлета, дали па няма да стане па малко извратено. После пък се сетих, че стафидите също може да са много добра идея, защото чакай, няма да спираш. Не спирай. Сладко, със солено. И когато направиш комбинацията да бъде както трябва. Казвам ви, тогава удряш тук като масата и ставаш и се тръгваш, бат. Разточваме корите. Намерил съм най-лесния начин, в който да разточвате корите, в които няма да ви трябват никакви точилки, мочилки и такива. Ще използваме само олио от себаци. Това е. Намазваме си тавичката, която ще използваме с олиоце, да има хубаво, за да може нашата баница да не залепва. Имайте предвид, че баницата трябва да е мазна. За съжаление, това е положението. Това тук сме сипали около... Колко грама са според тебе тук, Стефане? След като вече сипал в това или преди това? Това там са около 50 грама олио. 50 грама олио. Колко калории са в 50 грама олио? 50 грама олио имат 450 грама калории. 450 калории, не грама. Намазваме хубаво с олио плъта, който ще ви трябва една малко по-голяма плоскост. Намазваме хубаво с олио и след това го разстилваме хубаво, защото олиото ще ни трябва да държи самата кора. Взимаме вече тестото и какво правиме? Фокусирай тук. Започваме да раздърпваме малко по малко. Раздърпваш. Краищата е важно да ги раздърпаш хубаво, докато се получи ето така. И какво правим сега? Плюс, пате! Малко по-силно го плоснах направо. Плоскаме го и от другата страна, за да може самото олио да се разстели навсякъде. И какво правим сега? Започваме краищата да ги дърпаме лека по лека. Малко по малко. Не дърпайте по повече, защото така ще направите дупки в тестото. Макар че и с дупки и без дупки няма проблеми. Те сигурно и при нас ще се получат. Въобще не се притеснявайте. Ето виждате, получи се сега. Важното е просто краищата да не са много дебели. Една кора с люти чушки без стафиди и една кора без люти чушки с стафиди. Работете на къси нежни движения с тестото, за да не се накъса. Както виждате, уважаеми зрители, няма проблем, ако баницата има някаква друга дупка. Просто трябва да сте внимателни след това, като го завивате, да може да го затворите тази част. Всичко ще е окей. След като вече сме направили баницата, която вече е готова, пускаме фурната да загрява на 200 градуса, отделяме жълтъците от белтъците и внимателно намазваме отгоре. Поръсваме стабилно с осама върху баницата и оставяте, докато придобие хубав златист цвят. Когато стане готова, изваждате я, поръсвате я с една малка шепа вода отгоре и слагате тениската за 10 минути да отпочине. Изваждате я, нарязвате я и... Добре ли?
Синото сирене. О, и лютичко това. Ей, добре, добре. Усетих първите нотки. Сега чакам до извращението. Синото сирене като дари, направо. Не. Лютичкото с резина като удари. Тогава става наистина маме. Та, мисълта ми е така, баницата е скандална. След тест и подобрението от предния път. Моля да кажеш, че не е скандално. Ами, мога, но това не би било истина.